Благодарим ви, че останахте с нас и след рекламите в днешния ефир, посветен на целостта и интегралния подход за изграждане на личността. Се замислям колко ли хора по света добиват усещане за цялост едва след като създадат дете. Днес ви срещаме с две семейства, преминали по трудния път до постигането на тази мечта. Винаги съм искала да имам дете. Преди да срещна мъжа до мен, бях сигурна, че ще отида и сама ще си правя такава процедура с донорски материал, без дори да знам, че имам някакъв проблем. За жените без партньор силно препоръчвам да изследват яйчниковия си резерв чрез ултрасонография, чрез хормонална диагностика, като например на антимюлеровия хормон. И ако яйчниковия им резерв е на изчерпване, да замразят яйцеклетките си за бъдещо ползване. По-настояще можем успешно да замразяваме всякаква тъкан – яйчникова, тестикуларна, сперматозоиди, яйцеклетки и ембриони. Всичко се дължи на навлизането на новите технологии. Напредъкът в технологиите в днешно време до голяма степен успява да компенсира биологичните бариери, когато става дума за зачеване на дете. И при мъжете, и при жените възрастта оказва негативно влияние върху възможността за забременяване. При жените тя влияе на качеството на яйцеклетките от гледна точка на хромозомите. Колкото по-възрастна е дамата, толкова по-голяма е честотата на хромозомни аномалии. Ембриони с такива аномалии не могат да се имплантират, а дори това да се случи успешно, остава високият риск от помятане или от хромозомно-аномална бременност. При мъжете ситуацията е малко по-добра, защото те произвеждат огромен брой сперматозоиди, докато жените в най-добрия случай могат да произведат между 10 и 12 яйцеклетки. Ако имат проблем като безплодие, такива двойки трябва да посетят специалист възможно най-скоро. Не във всеки случай се налага инвитро, но има първи стъпки на лечение, които могат да помогнат на двойката. Не трябва да се чакат години без никаква защита и помощ, а трябва да се обърнат към опитен център, за да разберат какъв е проблемът им и какво лечение им трябва. Цял живот Цветелина Христова е имала афинитет към децата и дори е участвала в отглеждането на чужди такива. Преди 7 години Цветелина среща своя партньор, а преди 5 започват и опитите за първа рожба. При един преглед профилактичен, гинеколожката, която посещавах, ми каза, че се съмнява, че имам изчерпан яйчников резерв. Изпрати ме на изследвания и от изследванията стана ясно, че наистина антимюлеровият хормон ми е много нисък и стана ясно, че нещата няма да станат лесно. По препоръките и насоките на своя приятел и колега Милен Божилов, отива в Турция. Първата ми консултация беше в клиника Мемориал с професор Кахраман. Прегледаха ме много обстойно и казаха, че за тях няма проблем да започнем такава процедура. След констатиране на проблеми с щитовидната жлеза и известна доза забавене и препятствия, нещата постепенно започват да се случват до постигането на желания резултат. Трансфер направихме през март месец 2022 и ноември месец 2022 се роди моята дъщеря. Много е разтърсващо за първи път да си прегърнеш детето. Всичко това от дълъг опит знае и семейството на Милен Божилов. Той и неговата съпруга са сякаш събрани от съдбата. Родени са през 10 часа в една и съща болница и са били заедно през по-голямата част от живота си. А на 29 се появява идеята от двама да станат 3. Започнахме с опитите, така наречени, и не се получаваше. След което вече започна тази лавина от лекари, прегледи, 6 години. Всъщност се опитвахме да имаме дете. Така пътя ни отведе в Истанбул и съответно решихме, че ще отидем, но няма да го направим като преглед, за да не се изстресираме. Решихме, че ще си го направим като екскурзия. Тази екскурзия ги събира с професор Кахраман, на която семейството и до днес е безкрайно благодарно за своята дъщеричка Катерина. Аз в България през цялото време бях с неизяснен стерилитет, което и до ден днешен много двойки получават. Уж няма видима причина, нито при мен, нито при Милен. Професор Кахраман и екипите там установяват какъв всъщност е проблемът и назначават конкретни стъпки за лечение. През 2016, след тежка бременност и много премеждия, чудото се случва. Април вече
Бях бременна с Кати и тя се роди декември. Видях я, позволих си, ето край, вече тя е тук. Наистина тогава се зарадвах истински, тогава вече си позволих да съм щастлива. Аз не можех да приема, че нашата любов няма да завърши с дете. Това е най-важното нещо на света. Постигнали сякаш непостижимото, днес те са посланици на тази мисия и помагат на множество хора за сбъдването на тази съкровенна мечта. Вижте къде докторите успяват, въпреки трудностите, които имат пациентите. Обичайте се и вървете заедно напред с своята половинка, защото желанието да имаш дете е по-силно от всичко. Искам да кажа на всички, които им предстои или които в момента вървят по този път, никога да не се отказват. Може и да е трудно, но винаги има начин. С помощта на технологиите могат да бъдат избегнати и други сериозни рискови фактори. Най-значителният прогрес в нашата сфера е предимплантационна генетична диагностика. Защото по-настоящем можем да идентифицираме всички хромозоми на един ембрион. Може да се елиминира синдромът на Даун и всички подобни хромозомни нарушения. Може да се селектира здрав ембрион, за да се избегне рискът двойката да предаде определена генетична болест на нероденото си бебе. И като лекар, и като човек мога да кажа, че предимплантационната генетична диагностика има едно от най-етичните приложения в нашата област.